Здравейте! Днес ще ви приготвя турския десерт рахат лукум. Ще го приготвя с портокалов сок, имам пресен и изцеден. Първо ще започна с сиропа. Ще настържа малко портокалова коричка. ...700 грама захар и една чаша вода, 200 грама. И ще добавя половин лъжичка лимон тузо. Захарният сироп ще се приготви някъде около 15 минути и ще ви покажа как ще го проверим дали е готов. Мисля, че вече сиропа е готов. Сега ще го проверим, като вземем в студена вода и сложим малко от него. Трябва да стане на топченце. Ето така се проверява. Той стои в средата на събран. Значи е готов. След малко ще го прецедим. Ще прецедя също и портокаловия сок. При непрекъснато бъркане, докато сместа стане гладка и прозрачна. Ето такава емулсия трябва да се получи и сега ще добавяме захарния сироп. По-малко. На слаб огън при непрекъснато бъркане. Сместа вече е готова. Трябва да се получи едно гъсто, плътно желе. Около 35 минути се бърка непрекъснато и е готово, когато стане ето така, да не може да се отделя от лъжицата. Сега ще го изсипим в една тавичка, намазана с олио, и трябва да се охлади за една нощ или за най-малко 6 часа. Намазваме третифолиото с олио, да може лесно да се отдели. И така ще изчакаме да видим до другия ден какво ще бъде. Лукума вече е охладен. Сега ще го обърна. Може да го поръсти и с пудра захар и нишесте. Еластичен е.